На пазар в последния момент. Традиционно хиляди българи оставиха покупките за Коледа и за трапезата и подаръците по тълхата за последните празнични дни. Надя Хамдан е на един от столичните пазари, за да ни разкаже каква е ситуацията там. Добър ден, Надя! Здравейте! В първия почивен ден от коледните празници хората вече са се наспали и са тук на пазара. За последни приготовления, покупки за до вечера. Най-много се купуват плодовете, ядките, също така зелето за туршията до вечера. Всичко необходимо за трапезата на бъдни вечер. Може да видите наплива, който виждаме тук на един от столичните пазари, защото по това време всеки е дошъл, за да напазарува някои последни необходими ястия за трапезата за бъдни вечер. А както казват експертите, пазаруването в последния момент се е превърнало в национален спорт за българите. Ето какво ние заснехме в полувремето. Една от хилядите закъснели с коледните покупки е Деница. Дошла е да напазарува всичко наведнъж. От подаръци до храна за трапезата. Сърми, боб, ушав. Всичко, което е по традиция. Разпределила е бюджета за подаръците, но и те останали за накрая. Ще има за най-близките. Значи, за приятеля ми няма да го казвам, защото е изненада, за сестра ми една книга. Като всички оставили пазара за последния момент, обаче Деница се натъкнала на редица проблеми. Част от нещата, които сме си харесвали за подарък, могат да свършат. И не само. Когато сме притиснати от времето, рискуваме да похарчим повече пари. Другият проблем са претъпканите магазини. Голяма лудница и хората са понякога даже груби. Бута се, ръга се и... Колено настроение няма ли? Нещо коленото настроение ми се губи с цялата бутаница. А за да не си помрачим съвсем коленото настроение, трябва да спазваме няколко основни съвета. Ако вече са изпуснали срока да си купят подаръци и да осигурят трапезата, наистина много внимателно да помислят дали това, което предлагат търговците, не е някакъв търговски трик, дали цената е нормална, това могат да го проверят в интернет. Все повече хора се обръщат именно към онлайн брошурите за проверка на цените и продуктите. Това показват резултатите от проучване на сайта за онлайн брошури. Потребителите споделят и любимите си категории. Категорично, естествено, супермаркетите трябва да преценим много добре какво искаме да имаме на празнична трапеза, но и категория електроника, която е така основен фактор при избирането на подарък за близките. Кой каквото и да избира, накрая жената е тази, която решава семейния бюджет.